Може ли да кажете дали споделяте оценката на началника на отбраната, който определи годината като успешна за армията? По време на анализа благодарих на ръководството на Министерството на отбраната и на командния състав. За това, че въпреки многобройните предизвикателства през годината, имаме успехи в три важни направления. Първо, по отношение на хората, с взетите мерки тази година за първи път от много време имаме пречупване на тази негативна тенденция за увеличаване на некомплекта личен състав. И това трябва да продължи като визия, като политика на Министерството на отбраната, да се надгради, така че да има яснота в военнослужащите относно тяхното кадрово развитие и социални условия. На второ място, въпреки трудностите, има множество проведени и то успешно учения. Имаме усвояване на нови видове подготовки. И на трето място, това, което не стана и по моя препоръка 2017, но миналата вече стана, отделиха се немалко средства за поддържане на техниката и въоръжението. Това е все пак да не забравяме един много времеемък процес и ефектът ще бъде усетен едва до година най-рано. Така че на вниманието остава тук риска, особено за летателния състав. Тази година негативната тенденция за намаляване на лета не може да бъде преодоляна. Предизвикателствата остават модернизацията и развитието на съвременни отбранителни способности. Това са сложни процеси. Искат много тясна координация между военната експертиза и политиците. Видяхме какъв е ефекта, когато политиците грубо и изключително некомпетентно се вклиняват в едни ясно регламентирани процеси. Виждаме какво стана с другите проекти. Някой да говори вече за корабите, за бойната машина на пехотата. Нали трябваше заедно да се движат в пакет? Заедно да се договарят. А в момента има пълна неяснота по отношение на финансирането на другите два проекта след, мога да кажа, това приключение, в което ни вкараха политиците, финансово приключение по отношение на изтребители. Очаквам новият, макар и закъснял стратегически преглед на отбраната, да даде по-голяма яснота относно процесите на планиране, относно нивото на амбиция и постигане на баланс между предизвикателства, задачи, ресурси и хора. Важният акцент според мен и следващата година е и в перспектива, това е воденето на съвременна бойна подготовка, пълноценна бойна подготовка и останалите така наречени малки като финансови средства, но огромни като значение проекти за модернизация. Защото без тях не можем да осигурим мобилност, осигуреност, съвместимост и работа в единно информационно пространство на всички елементи на системата на отбрана. Как ли коментирате думите на премиера, че специално за нуждите на ВВС през последните години са купувани само транспортни самолети и вертолети, с които генералитета да избяга при евентуална война? Това свързано ли е с думите, които казахте преди малко? Аз намирам думите на премиера за несполучлива шега. Българската войска много пъти е спасявала българската държава, докато политици неведнъж се е провалили. И ако офицерите днес нямат самочувствието да възразят на това оскърбление, то е защото от години са били поставени в унизително положение от политиците. Дори и съвсем неотдавна, когато генералите стояха прави на Министерски съвет, докато седналите министри гласуваха парите. А я се надявам премиерът да пази приятни спомени от стотиците часове на борда на военно-транспортните хеликоптери и самолети на българските военно-въздушни сили.
кажете, защо се стигна отново до разнобой между вас, президента и изпълнителната власт, този път по темата Венецуела? Външната министърка Екатерина Захариева твърди, че са търсили контакт с вас преди да проведат съвета по сигурността. Каква е истината, ще ни кажете? Първо, за мен. Европа е силна, защото е люлката на демокрацията и свободомислието. И точно по тази причина европейската позиция не е тази, която поставя ултиматуми. Не е тази, която подкрепят повече държави. А е тази, която уважава правото и суверенитета. Затова не намесата е основен принцип. А намесата в случая с Венецуела рискува да ескалира напрежението, включително в международен план. Това е много важно. Защо, например, не коментирате ултиматума, който или намесата, която се опита да постави Италия по отношение на жълтите жилетки Франция и какъв е отговорът на Франция? А само ден след моята позиция генералният секретар на ООН Антонио Гутериш направи същият призив за ненамеса. Що се отнася до комуникацията? Ами, тук основният проблем е, че българското правителство няма собствена позиция. Така че няма аз какво и с кого да обсъждам. Въпреки това, аз изпратих моята позиция, много добре аргументирана, още предния ден преди съвета по сигурност. И виждате, че за пореден път правителството се крие зад колективната безотговорност на органи като съвета по сигурност, който има правомощия във вътрешни проблеми, касаещи националната сигурност, а не в решаването на международни въпроси. И още нещо важно според мен. Странно е защо Министерството на външните работи ме търси за съгласуване на една преписана позиция. А не ме търси по много важни въпроси, които касаят нашите национални интереси. Договор за добросъседство с Македония, например. Протокола за присъединяване на Македония към НАТО. Но ме потърсиха и, знаете, само седмица след мен в Москва пристигна премиера. Аз го разбрах от нашите руски партньори, неговата предстояща визита, пред вашите камери и пред камерите на световни телевизии. Нито са ме потърсили за сесията на ООН в Нью-Йорк. И когато говорим за Венецуела, още нещо важно, когато правителството публично представи мотиви за тази позиция, според мен трябва да бъде по-внимателно. Ето, например, това, че в Венецуела има тежка, остра политическа, социално-икономическа, хуманитарна криза, криза на сигурността, която се усложнява допълнително от тежка мигрантска криза. При това, че 4 милиона са напуснали страната. Защото много лесно българските граждани могат да направят аналогия с положението в България. Може би, положението в България също, което до известна степен се дължи на действията на правителството. Да вземем само нашата мигрантска криза. Нека я сравним с Венецуела при 32 милиона население, да сравним колко българи са напуснали страната с нашето население. Благодаря ви.